Joyboy, лечи се. Нещо... Не знам. Innervate. Нещо. Тай на мен ли? На мен е. Добро. Абе си нещо, защото така е. Ей, Чуш ме, стъпаваме, дупка, брат. брат, човек. Абе, И майки са Много шоу сме да яки. си гледаме тук 3 Thunder Fury да търчат незастаница, да има смех. Вие само Я това. седи. Ви всичко Ама това гледаш изтъпаваме, бурек, брат. брат, Цяла ама сега инстанция знаеш ви дека не изтъпаваме. Вие бурек. сте Я реков лудите. дали да дојдам и рекоа нема потреба. Демек ки сме умирали, Дум с таков хилерунаков, ви шо стана това, те? Отиди се на Бадвана, ма вето, и аз како ник се прелогодвам да играем. Кафе намер. И аз сакам 3-4 сата, как? Аз не ли сакам само да ми да одна рајка. Гомна да ядеш, да ти ева муцка, да ти яда гомна. Чек да видиш?